Ще играем на Sunnyvale. Тач ми каза. Ще играем на Sunnyvale. Ще играем на Sunnyvale-ката. Защото това може да доведе до проблеми. За хигиена на ушите ни препоръчаха Акустивум спрей за уши с натурални масла. Акустивум спрей улеснява размекването, премахва датите ушна кала. Акустивум за безопасна хигиена на ушите. Коледа наближава, а скоро Хора, чакаме. Киндер радостта расте ден след ден. С всяко ново отворено прозорче откривате Какво хора трябва да стигнем 50 абоната, защото тогава ще можем да правим много. изчакването и е вълшебно. Хора, когато стигнем 50 абоната, искам да ги стигнем на половината. За сега имаме 28 лайка, това означава имаме 30 абоната. Искам още да продължаваме напред към 100. Пожалуйста, абонирайте се за този канал, защото ще правим много мащабни видеа. И като се запознахме, ме питате какъв ми е отбора, който ще добия. Не съм играл много време. Ето това е целият отбор. И сега ще съм някакъв друг начин. Който иска да играе с мен, да ми кажа. Сега ще отворим един пакет да не стане нещо хубаво. Топо. Дайте ми лоукаут, нямаме пари ми. Не, хора! Хора на 6 милиона, кажете ми какво мога да си купя с тези 6 милиона. О, мисля, че намерих. Не. ЛМ. Трябва да търсим позиция, която е ЛМ. Убийство, нали там? Така купуваме следвет. За какво си купи? Дай, вече съм минал вече.
Да взема още едно и забавя. Хора, почваме да играем. Ето, това е моят отбор. Знам, че трябва да се по-добре. Охо. Така. Така сега ми ходи по интернета, ми е по-хубав сега. Бели гол! Бели гол! Как няма бели гол, е? Той подава на Алмада. Не. Алмада, Ари! Алмада, влизай! Това поне, че рефера не го видя. Бързо, Брозович! Пасни на Халанд! Халанд е най-добрия. Белингъм! Пасни! Тук трябва да го завъртя. Дяби! Върти! Гол! Гол! То си я поверил! То си я повери като... Не бах ти как си я повери като... Бели гол! Бели гол! Бели гол! Бели гол! Това е доказано на клипче. Не, това не го върти. Това не го върти. Това беше. Това беше най-доброто. Ех, те не влизат. Те си бранят това. Аре, някой да отиде там, бе. Няй! Бах ти. Аре, той си я поведи като най-доброто момче. Как засада? Ото. Ехе, къде жутиш там, бе? Аре, бе. The baby. Подай на фланга. Халанд! Не мога да повярвам. Лека нощата.
Що съм ти направил? Как? Аз мога да спам по финески и ще я направя. Ари бе, Халанд, надбягай го този, нали си най-бързия? Бягаш 100 км в 10 секунди. Ари, влез бе. Ехи. Хайде. Ари. Фанито ката! Ох, Сане, ох. Как хора? Така някакъв 5 точки. Слагаме го към отбора ни, като Алмада не му е там място. Днес според мен тази битка имахме много ранни шансове да вземе клас, може да се случва битка, защото усещам колко сили имам в ръцете и как мога да тъпвам, обаче докато плува, усещах се как ми е по-постоянно направим. Така че направих каквото мога, разбира се, но не е това, което наистина мога да покажа. Един от специфи, защото си казах гледане. Да, колкото дърпа нормално. Това не е закусена и е по-хубаво шут, така е малко да запази на 10 на там този. Там се изчетахме колко може, наистина колко може. Той можеше да вземе просто това на критични точки срещу тримата мъже. Марто направи тотално като излезна. Очаква критика. Така че няма какво да мисля. Разбира се, че нравя на съдбата, че единствените 3 точки бяха взети от мен и Мастагатка, които не сме от състоянието на гладиаторите рано, а сме от старейшините. Очакваме, все пак състоянието на ролите на Виолета е предишно, те и двамата са контузени, нищо не могат да направят. Не са виновни, за което аз не ги опреквам. Просто нямат физическата възможност да се борят наравно и за жалост това ни коства загубата днес. Ако те бяха в добро състояние, мисля, че днес може... Не, аз не мога да продавам. И така хора, това ще бъде от този клип. И чао на всички.